Здравейте, започва днешното издание на темите. Кои ще са новите кметове в големите градове на страната, които останаха на балотаж? Това е основният въпрос в политическия дебат между двата тура на местни избори 2019. Към този въпрос ще добавим и още няколко. Като например как ще гласуват избирателите на некласираните кандидати, дали има алтернатива на сегашното управление, след като станаха ясни резултатите от партийните листи за общински съветници. В студиото по тези въпроси ще разговаряме с нашия гост, кинорежисьорът Евгений Михайлов. Здравейте! Здравейте! Господин Михайлов, БСП се опита да спечели София след 2005 година по модела на Румен Радев. Независим кандидат, издигнат от инициативен комитет в лицето на госпожа Майя Манолова. Тя успя да се класира на балотажа. Как се представи тя до тук според вас? Смени си червеното костюмче с синьо. Каза, че няма нищо общо с БСП. И аз се чудя не толкова на Майя Манолова, колкото на тези, които я подкрепиха, особено така наречените десни формации, като Движение България на гражданите и разни други, които претендираха да са в център дясно през годините, включително хора от НДСВ, да станаха зад нея, за да легитимират тази бутафория на граждански кандидат, който всъщност е издигнат от БСП. Но по-лошото е, че къса паметта на хората и не си спомнят как същата тази Майя Манолова наричаше протестиращите срещу правителството на Орешарски през 2013 година. Как хората я посрещаха по улиците тогава, как тя не смееше да мине покрай хората, как дори таксиджиите отказваха да я возят, а в момента тя трябва да представлява или да легитимира алтернативата на управлението в София. И на мен цялата тази демагогия ми идва много в повече. А още повече ще ми дойде демагогията, ако получи допълнителна подкрепа сега за изборите на втори тур в неделя. За това ще говорим дали може да се преливат автоматично гласове от един кандидат към друг кандидат, но да избистрим все пак този въпрос, идеята за успех на надпартийни кандидати или кандидатът на гражданите, на технократа, без обаче да има ясна партийна подкрепа зад него. Провали ли се тя или е успешна? Трябва много честно да се каже на хората какво означава независим кандидат. Защото ако един кандидат няма подкрепа вътре в общинския съвет за действията си, той става зависим от всички договорки и пазарлъци вътре в един шарен общински съвет. Който иска да бъде алтернатива, трябва да покаже, че може да има мнозинство в общинския съвет. Трябва да има достатъчна подкрепа, за да се гарантира изпълнението на тези обещания, които се дават непрекъснато. Но това малко ми прилича като на години ред повтарянето, че трябва да се направи съдебна реформа, да се смени място на прокуратурата. И това се прави от хора, които събират не повече от 4-5%. По някой път и остават под 4%. По някой път, за съжаление, остават и под 4%. Но господин Лефеджиев в това студио преди 6 години ние разговаряхме абсолютно по същите теми. След това сме говорили. Но започнахме разговор от октомври 2013 година, че за да се промени модела, че трябва да се промени съдебната реформа. За да се промени съдебната реформа, трябва да има промяна в Конституцията. За да има промяна в Конституцията, трябва да има мнозинство от 2/3, които да искат да се промени тази Конституция. И трябва това мнозинство да бъде по съществуващите политически партии в България и разпределението на политическите сили или заедно с всички определящи се за център, дясно, ясно ориентирани евроатлантически, като ГЕРБ, реформаторски блок и така нататък всички в център дясно, или да се направи с тези, които години наред управляват заедно БСП и ДПС. С кого от двете сили трябва да си, за да направиш промяна в Конституцията. И когато казваш не, не искам с ГЕРБ, не искам с това,
а в същото време казваш, че трябва да се промени, се стига до това положение. Години наред, хвърляне, абсолютно сили на празно, говорене на едни прекрасни работи, заблуждаване на обществото. И си спомням, че когато ние с вас тези работи ги говорихме, когато призовахме за общо действие, за създаване на конституционен блок, който да гарантира промяна на конституцията, която да гарантира смяна на тази порочна, заложена още от комунистите през 1991 година съдебна система, в която могат да работят само хора, които са имали стаж преди 3 години преди 1989 година. Така беше замислена по конституция съдебната система. И тогава, когато говорихме тези неща и призовавахме за обединение на всички, мен лично ме наричаха гербаджийска подлога, предател и така нататък. В телевизионните студия съм спорил с хора, които заставаха срещу моето предложение за обединение. И всички тези хора, всички ли? Да, май всички до един, само година и нещо по-късно, станаха или депутати в коалиционно управление с ГЕРБ, или министри, или шефове на агенции, или съветници в Министерския съвет и забравиха това, което са говорили. Сега да. Се води същата работа. Сега се прави абсолютно същата пропаганда и се учудвам, когато вчера се правят изявления, че на тези избори в неделя не трябва да се отида да се гласува, защото ако са били подкрепени преди това Игнатов и Бонев, не трябва да се подкрепи никой и трябва да се остави едва ли не Майя Манолова да и се помогне да спечели срещу Фандъкова. За мен това е не е подло. То... Мен ме е гнусно такова поведение. Добре, но то, как да кажем, то партийните централи имат своите виждания, своите цели, своите амбиции, вие ги казвате, но въпросът е, че това са хора, които по принцип са свободно мислищи и не могат да изпълняват някакви поръчения. Ето сега вие сте гласували за един от двата кандидати, трети и четвърти, и сега може да не отидете да гласувате или пък гласувате за левия кандидат или за десния кандидат. Може ли изобщо да се преливат автоматично гласове на избиратели, които се свързват с синята идея? Не, не могат да се преливат гласове. И аз не призовавам за преливане на гласове, само че призовавам за това да не се помага на кандидата на БКП-БСП, защото Майя Манолова е станала член на БКП още през 1989 година, а до ден днешен БКП не се е извинила за престъпленията срещу българския народ. Въпреки че е обявена комунистическия режим за престъпен и действията на тази партия са обявени за престъпни в периода 1944-2000 година, когато се прие закона, няма извинение. Има гордост с традициите, славните традиции на тази над 120 годишна партия и в същото време се търси взаимодействие с сините или десните или демократичните, както искате ги назовете, гласове. Но това, което сега се случва, ми напомня за поведението на същите хора през 2011 година, по време на президентските избори. Тогава на втори тур се явяваха Плевнелиев, Росен Плевнелиев срещу Калфин, ако се не лъжа. Така беше. И тогава отново в ръководителите на тогава се наричаше Синята коалиция призоваха избирателите си да гласуват по съвест си, няма да не призоваха да се подкрепи Росен Плевнелиев. Всичко... Аз тогава се намесих между двата тура, без да съм никакъв. И си спомням, че даже написах една статия в 24 часа, с която призовах да се подкрепи Росен Плевнелиев на втори тур. За всички тези действия през годините не съм получил нито държавна служба, нито министерски пост, нито депутат, нито шеф на агенция, нито съветник, нищо. Но аз не мога да допусна гавра със собствената си съвест. От 1989 година до сега да искаме да се промени България, да сме срещу Българската комунистическа партия, да сме... срещу тази политика, която виждате, че е абсолютно предателска, защото всички неща, които се свързваха с русофилите, съборите на в Копринка, се ръководят от ръководителите на Българската социалистическа комунистическа партия. И сега, заедно с тях да си играе, без да може да предложиш ясна алтернатива, и едни и същи хора, които са много интелигентни,
много готини, които са гласували през годините за различните подразделения на едно времешния съюз на демократичните сили, години наред да ги водиш от загуба на загуба на загуба на загуба, да гледат целия обществено-политически живот отстрани и да ги кажеш, да, да, ама ние сме много принципни. Не сте принципни тези всичките, които го правите как, това нещо. Как се отнасяте и как изобщо бихте коментирали идеята на бившия лидер на ДСБ и настоящ евродепутат господин Радан Кънев, който призова втория и третият в класирането, това са госпожа Манолова и господин Инатов, да се откажат полза на четвъртия Бонев, който пък имал най-големи шансове да се пребори за кметското място в съревнование с госпожа Фандъко. Първоначално с нощи помислих, че това е шега, но след това видях уточнителна публикация на Радан Кънев, в която разви идеята си, защото първоначалният му пост беше, че София трябва да има, София ще има нов кмет, но новия кмет няма да се казва Мая Манолова, но ще има нов кмет. И след това поясни, че всъщност става дума за идеята му Манолова и Игнатов да се откажат и всички да гласуват за Бонев срещу Фандъкова. Това от една страна е перверзно, защото ако си искал да се подкрепи Бонев и вижда, че той може да бъде силен кандидат, и трябва да го издигнеш него за кандидат за кмет на така наречената демократична България, а не да му се подиграваш и през цялата кампания месеци наред да кажеш, ами той е някакво там момченце, сега да възложиш надеждите си на него. И той сега можеше да бъде на балотаж тогава. Не само това, да възложиш надеждите си на противника си от БКП, БСП, Мая Манолова, че тя трябва да ти съучаства в битката, за да се смени управлението в София с управление, което да се доминира от тези същите хора. С гласовете, естествено, на съветниците на БСП. Но, освен че е перверзия, това е абсолютно антидемократично, защото ти искаш да се подиграеш с гласовете на всички тези хиляди хора, които са гласували за един, втори, трети, четвърти кандидат. Ти да ми кажеш, гледай си работата, аз тук ще направя онази аритметика лабораторната и предлагам гениално решение. Смешно е, когато това се прави от лидер на дясна формация, когато това се прави от евродепутат от групата на НП, пък е жалко. Наистина не мога да разбера тези хора. Не мога, сигурно ще има страшни обвинения към мен, Евгений Михайлов, отново, откъде на къде си тика. Аз наистина въобще не трябва да се тикам в всички тези работи. Не съм член на нито една партия. Вие изказвате мнение в момента. Бил съм в Съюза на демократичните сили, но не като партиен член на партията СДС. Участвал съм в много победни кампании. Много хора са взели позиции благодарение и на моята помощ, но никога не съм си представил, че може да се стигне до такава колаборация с БКП, БСП. И като малко извън цялата тема, но все пак така или иначе наближава една дата, един юбилей, който ние ще отбележим само след 10 дена, 30 години от 10 ноември. И вие сте един от активните участници. Ние си спомняме историята с свалянето на Петър Младенов, студентската стачка по-късно, първите избори 91 година и какво ли не още, разбира се. Имам няколко въпроса. Оставаме около 3-4 минути до края. Промяна или подмяна? И другият ми въпрос е, свърши ли прехода или той продължава? Защото много хора си задават, бе, той прехода, някои казаха, че е приключил, други казват, че безкрайно продължава. Безспорно има промяна, но факта, че още говорим за това дали преходът е свършил, означава, че има една голяма подмяна. Защото ако всеки честно си сложи ръка на сърцето и погледне кой заема позиции, банки, медии, големия капитал, къде са парите, всичките са при хора свързани с бившата комунистическа партия и с държавна сигурност. Това какво е промяна или подмяна. И кой е този, който ще каже кога ще свърши прехода, защото говорим за несвършващ преход. Кога ще дойде, при какви условия ще кажем, че преходът е свършил. Защото милионерите Андрей Райчев и Кънчо Стойчев
от така наречения Галъп, още преди години обявиха край на прехода, който вероятно беше свършил за тях, като направиха много милиони и като продължават да не излизат от телевизионните студия и да продължават да работят за БКП БСП. По същия начин излизат от телевизионните студия и ръководителите на 6-то управление на Държавна сигурност и много други. Ръководителите на русофили са всеки ден в медиите. Кога ще свърши прехода? И аз не знам дали прехода трябва и началото на промените да се отбележи с 10 ноември, защото всъщност това е един вътрешно партиен преврат на Българската комунистическа партия, която си беше подготвила начин за оттегляне, за да не се случи абсолютно сдаване на властта и вероятно по някак успяха. Фактът, че сега никой не иска да си разкажем годините, първите години, какво се случи. Е, ние помним все пак. Не помним. Ние ако помним като възрастни хора, по-младите въобще нищо не знаят за тогава. Да, някои са родени вече след 2000-та година, така е. Аз съм готов да покажа седмица по седмица какво се случваше в София и в други градове. От 18 ноември, първия демократичен митинг пред Защото на 17 имаше един казионен митинг пред Народното събрание. На 14 ноември беше митинг пред Народното събрание, на 18 е първия, така наречен демократичен митинг, но нататък какво се случваше седмица по седмица? Как се създаде Движението за права и свободи, примерно като проект на Държавна сигурност? Какво се случваше в така нареченото добро СДС? Какво се случваше през първите избори, вторите избори? Защо винаги, когато СДС и сините можеха да спечелят, веднага вътре ставаше разцепление и раздробяване на различни формации, така че да няма единна сила срещу единното БКП? Защото вериги, печиги, както виждате в момента, БСП или БКП на всички избори събират подкрепа дори на тези, които през годините ушким ги напускаха. Както и Майя Манолова ушким е недолюбване в БСП. Мисля, че този разговор трябва да продължим в някои от следващите издания на темите, защото има какво да кажете и вие току-що споменахте, че много от младите хора действително не знаят за онези години и събитията, които пък предопределиха какво се случи в страната. Но не искам младите хора да бъдат будалкани години наред, така както ние бяхме будалкани от безумните идеи на някои, които си представляваха, че могат да бъдат ръководители на демократичното развитие на България. Не искам да бъдат будалкани. Благодаря ви. Наистина ще се замислим и ще продължим този разговор с Евгений Михайлов, нашия гост в първата част на темите. Така приключва тя. След малко на международни теми ще продължим.